състезава за, в възраст за 12 годишни, побеждава вече в топ 20 в Съединените американски щати. Как ви кара да се чувствате това? Това носи известно удовлетворение, но в същото време ние сме приземени, ние знаем колко е дълъг пътя в тениса и на 10 или 12 годишна възраст резултатите не означават много. Важно е дългогодишното развитие. По-важно е това какво ще се случи след 3, 5, 10 години на корта и извън него, разбира се, защото това, което показва на корта, е директно отражение на това каква личност е той и как се развива ментално, психологически, физически и така нататък. Нашия подход е доста холистичен, въпреки че прекараме доста време и на корта, не е това само цел за нас. Елена, как избрахте точно тениса за вашия син или той сам го избра? И по-скоро, може би, от Калин тръгнаха нещата, да, защото той е треньор по тенис. И започнаха, той беше на 2 годинки и постепенно, всеки ден, вече като беше на 4, наистина по-сериозно, по 2 пъти на ден, систематични тренировки. И на него му харесва. Харесва му да пътува, да се състезава, да се среща с нови деца. Калин, как решихте всъщност да приложите този метод, да тренирате и двете ръце еднакво? Откъде тръгна тази идея? Защо? Идеята е чисто философска. Първоначално нямаше нищо общо с търсенето на някакви технически или стратегически преимущества в тениса. Аз просто исках той да бъде по-балансирана личност и това може да се каже, че чисто е един такъв експеримент. Исках да изпробвам да видя дали, ангажирайки повече лявата половина на тялото, може да се повлияе на неговата личност в позитивен аспект, да бъде малко по-балансиран като човек, защото той е доста огнена натура, да, има доста силни, интензивни емоции, понякога в излишък, доста екстровертен е, с доста доминираща лява половина на мозъка и аз исках да експериментирам, да видя дали просто ангажирайки лявата част от тялото бих могъл да допринеса за развитието на по-медитативната част, по-креативната част от неговата личност. Дали успявам или не, не зная. За сега времето ще покаже. Мисля, че всъщност забелязваме и